Целта на инициативата е да се обърне внимание на развитието на кулинарното изкуство в Русе. Председател на журито ще бъде шеф-готвач Петър Атанасов. Стажовете се водят вече в нашите заведения, в нашите хотели и децата наистина имат така доста голям процент, които остават в града и продължават това, което са учили. В състезанието ще се надпреварват ученици и общински съветници, които ще приготвят ястия по дунавски регионални рецепти. За наша изненада тази година има най-много претенции от участниците към рецепти. Ами искат сложни рецепти, по-сложни от това, което им представяме и заради което си мислим, че ще бъде малко по-амбициозно, да речем, от нас не очаквах. Кулинарната надпревара ще се проведе тази събота на 23 ноември от 10 часа в един от големите хотели в Русе. Всички почитатели на вкусната и добре приготвена храна са добре дошли да опитат от дунавските специалитети, а защо не и да се запалят по готварството.